Попадаме отново на Британика. Британика разпространяват сега попадаме на две, на А5 формат и една с формата на слонче. Тази брошурка сме виждали обаче в други квартали. Тя е на А6 формат, предната, хубава, приятна. Това е третата брошура, разпространена в квартал Гоцеделчев на Британика. Алфа Тур, рядко срещане туристически оферти, но ето има такава. Започваме летния сезон. Това, което отбелязва нашия таен клиент е, че листовката изтърчава от почтенската кутия. Отново била, следващата промоция от следващата седмица. На 18 май е получена, промоцията е от 20 май. Това са 20, всъщност не са 20, а са 14 страници промоция. Следващата брошура е ProMarket, поредната, всичко окей с нея. Попадаме на Comnet, интернет доставчик. На 19 май разпространена листовчица. Нищо специфично и увеличаващо. Bulsat.com, също нищо специфично и увеличаващо, но отдавна не сме срещали техни брошури и листовки разпространени. Още една малка листовка тип визитка, самостоятелно разпространена, черно-бяла, малка, кратко ясно казва Хамали. Отново ProMarket, само че още при приемането на листовката виждаме, че са два броя, както е записал тайния клиент. Това броя е пуснати в кутията, както е записал и че имало повече бройки в съседните кутии. До сега безупречни. Ето попадаме и на проблеми с ProMarket. Отново поредната била. Този път от следващата седмица. Промоцията от 27 до май до 2 юни. Е получена на 26 май. Заедно с била са получени и няколко други брошури. Незадължително доставяне от една съща корейска фирма. Две малки, дори не са визитки, на много формат визитка, малки листовчици. Център за красота Милано, който е Света Троица. Интересно, че се рекламира чак в квартал Гоцеделчев. Хубавото, което бихме учели е, че тези малки талончета са талон за 10% отстъпка, за което ги поздравяваме. Значи пускат по две листовки в кутията, не. Пица Фортуна. Няма нищо специфично, освен че е заедно с била получена. Това е супер промоция, оферта за смяна на щрангове, малка реклама, блестящ цвят, няма нищо допълнително. И заедно с нея, може би съвсем различна фирма всъщност, която продава водомери. Двете неща се допълват, смяна на щрангове и промяна на продажба на водомери. Минаваме нататък. Блендирани врати. Листовка на jtramal.com. Фирмата, която продава. Нищо не специфично. Поредният скоопериран мейлинг. Така, виждаме тук загърнато в брошура на Зора, каквато отдавна също не сме виждали. Заедно с нея брошура на T-Market. Не е много дебела, 8 страници. И вътре в тях уют стил. Отново, последния път, когато бяхме за уют стил, беше заедно с Ворошилов. Този път е заедно с T-Market и Зора. Вероятно фирмата, която обслужва T-Market и Зора и Ворошилов и уют е една и съща. Тази фирма доста често прави кооперирани мейлинги, няколко листовки и доста често се случва да има конкурентни оферти. Една в друга, както беше случай с Ворошилов и Уит Стил, продаващи умни дрова.
Ето поредния брой на седмична поща. Предходния беше до 22 15 до 22 май. Значи имаме един пропуснат брой. Този от 29 май до 5 юни. Отново една страничка, само тиража също се пледира, че е 412 000. Поредната брошура на Pro Market. Всичко окей, тук няма какво да кажем. ВИК, смяна на хидроизолационни и вертикални щрангове. Просто ясно. Тази листовка има силата на картичка. Поглеждаш за 500 секунди, разбираш за какво става дума, интересува ли те или не те интересува. Запазваш или го хвърляш. Дар, поредна брошура на Дар, която е получена на 1 юни и от 3 до 16. Дар разпространя веднъж на 2 седмици. Падаме на Pro Market с, както го наричаме на дъб, цели 3 броя заедно са били получени. Една в друга, както ги виждате. Ами да, значи, че и Pro Market започват да имат проблеми с разпространението. Поредната волена една в друга, позната картина, Юск, заедно с T-Market. Нямаме го както минали път две бройки една в друга на Юск, самостоятелни са. Разпространението е станало на 6 юни. Не са много тежки, всъщност 8 страници едното и другото съответно също толкова. Другото T-Market като брошура, която се разпространява всяка седмица, е добър носител на вложени в нея разни други неща. Попадаме на Била, разпространена на 1 юни, с промоция валидна от 3. Пак е солидно, 12 странички. Още една брошура на Била, която е предходното беше за 1 юни, тази е от 10 юни, разпространена на 8. Всичко е окей, скачаме. Бекрайзен, позната фирма. От началото на май не сме срещали в Гоце Делчев, но ето на 9 юни е получена. Всичко е окей с нея, така изглежда. Момент. Всъщност разпространена е била заедно с Pro Market, или поне е била намерена заедно в пощенската кутия. Pro Market и Unitech. Pro Market всичко е чудесно. 9 юни, промоцията започва от 11. Unitech са получени 2 броя листовки, вместо само една в пощенската кутия. Заедно с Бекрайзен и Pro Market. Unitech е фирма за штори. Интересното и положителното е, че тази листовка носи отстъпка от 5 и 10% отстъпка за различни видове услуги. И може би това пък е хубаво. Пуснали са ни две листовки, 2 пъти може да ползваме отстъпките. Евентуално. Така, минаваме нататък.